И си съм въобще. Аплодисменти за Гранд още веднъж. Дайте за млога бар. Сега ще кажа, пич, с какви жени не трябва да прави секс? Не трябва да прави секс с спортистки, защото постоянно казва темпо, темпо, темпо. Не трябва да прави секс с лекарки, защото казват на 6 часа по 2 пъти. На 6 часа по 2 пъти. Не трябва да прави секс с аболекарки, защото казват няма да го вадим още време. Няма да го вадим още. Не трябва да прави секс с кондукторки, защото казват влизай навътре и още място. Влизай навътре и още място. Не трябва да прави секс с учителки, защото казват не съм доволна, можеш и още. Не трябва да прави секс с бензинчийки, защото казват вади маркуча да си оправяме сметките. Ще прави секс само с строителни инженерки. Защото когато стане, има време, бе. Благодаря ти.